30 футболисти започнаха подготовка с отбора на Ю-15 на Боте Враца. Заради лошите метеорологични условия, треньорът Лукан Луканов проведе първата тренировка в волейболната зала в спортен комплекс Христо Ботев. Подготовката за пролетния полусезон ще протече изцяло в домашни условия. Да се надяваме, че времето от другата седмица ще позволи да си използваме терена, защото тази седмица ни е встъпителна в залата волейболната, игри. Но от друга седмица започва сериозните натоварвания. Три са новите попълнения в тима, коментира треньорът Лукан Луканов. Нямаме нито един напуснал състезател за наша радост. Имаме три привлечени лица, две от Видин и едно от Мездра. Две от Видин, Антони Милков, 2004 година, Васил Мирчев, 2004, от Мездра е Павло Петков, 2003. Антони е Васил централен защитник, а Павло Петков вътрешен халф. До момента ръководството на клуба е договорило 4 контролни срещи. С отборите на Левски Раковски, Витоша, Бистрица, Септември, София и Монтана, които ще се преведат първите три в София. Последната с Монтана те ще ни гостуват на нашия изкуствен терен. Първата проверка на врачани ще е на 3 февруари срещу Левски Раковски.